Добре, чуйте. Ако се чудите защо всички говорят за Move Quick 5, ето го отговорът. Първо, сгъване. С една ръка. Да, толкова лесно. Дори и със седалката. Второ, височината. Количката се настройва спрямо теб, а не обратното. Да, и на седалката. Трето, амортисьорите. Напълно обновени, по-плавно и стабилно возене на всеки терен. Четвърто, багажник до 10 кг. Да, истински 10 кг. Той побира всичките ти нужни неща и ги държи стабилно без да увисва. Пето, максимален комфорт в коша за новородено. Удължение на сенника. 3D зона за проветрение и стабилен плътен матрак с антирефлукс наклон. Шесто, всички аксесуари са в комплекта. Затова Movo Quick 5 си остава хит. Виж я на сайта ни moebebe.com или направо ела в магазинът ни в София.